В общем, тут написано Екопътека Чепан. На табелата пише Екопътека Чепан, защото така се казва планината, на която сега ще се качиме. Тя е с височина 1205 метра, по някои други данни 1206 метра. Трябва да вървиме приблизително 3 км до върха й. Тъй като пътя е нагоре, все пак има денивелация от около 500 метра, вероятно едва ли ще успеем за час. Освен това, ние ще спираме, ще снимаме, все пак имаме и дрон. И за това, общо взето, ще е този видеоклип. Но да се върнем към планината Чепан. Тя се намира близо до град Драгоман, който на свой ред се намира в 36 км на запад от София и на 15 км от държавната граница с Република Сърбия. А в подножието на планината се намира естественото карстово Драгоманско блато, единствено по своя род в България, което ние също ще посетим преди да се качим на планината. Преди да се качим на планината, ние спряхме около стара полуразрушена помпена станция, която преди това е изпомпвала водата от Драгоманското блато, за да снимаме самото блато. Значи приехали мы сюда поснимать Драгоманское болото. Кстати, вот там сзади остатки былого величия социализма, когда они высасывали из болота все соки. И оно не существовало, но сейчас оно существует. Это прекратилось в 2000 году. Денег нет, отсоса нет. Сейчас прекрасное болото. Вот, попробуем полетать маленьким. С большим, к сожалению, не получится. Отличная идея. Отличный дрон. Отличная мозговая активность, потому что я забыл от него пульт. И у нас есть отличная 950-граммовая деревяшка, которой можно жужжать. Но наш добрый друг, мелкий, маленький дрон, он всегда со мной. И все нормально. Не унываем. Продължаем. Този ден наистина ни се случиха няколко неприятни неща, свързани с техниката, обаче въпреки всичко това не ни попречи да посетиме и да снимаме както блатото, така и планината. Тогава да започнем от начало. Така, Драгоманското блато. То заема площ около 350 хектара и е дълго приблизително 2,5 км от запад на изток и 1,2 км от север на юг. Блатото е било пресушено още в 30-те години на миналия век, докато е бил царя, и за това било направено, защото земите на блатото са били използвани за селскостопански цели. После били построени дренажните канали и помпената станция, за да поддържа постоянно земята пригодна за обработка. Но след известно време, заради тези причини, в блатото спира всякакъв живот. Драгоманското блато е било единственият ареал за обитаване в България на някои растения, такива като алдрованда и калдезия, а също така сивата чапла преди да изчезне като гнездящ се вид в България. Но нека бъдем справедливи. В резултат на кризата от 1990 година и спирането на изпомпването на водата, блатото започва бързо да се възстановява. И сега то е едно от малкото възстановени водни територии в България, които са успяли да се възстановят и отново в него да се завърнат животни. Блатото е единственото карстово и най-голямо блато в страната. Също така в него са намерили приют водоплаващи птици от Софийската област. Заедно с Чепан то е признато за територия от европейско значение за биологическото разнообразие и е включено в списъка на орнитологични важни обекти. На блатото има инфраструктура за екотуризъм, която включва дървен мост с дължина 300 метра и кула за наблюдение за птиците и фотографирането им, което е построена от Балканската асоциация за дива природа с помощта на НОРИ. За съжаление, сега кулата за наблюдение се намира явно в не най-доброто си състояние,
тъй като на върха й липсват дъски и цялата е разджасала. А също така някои кадри, които аз снимах, по-късно се оказаха без звук. По-нататъка отидохме с колата до подножието на планината, където започва пътеката към нейния връх и където оставихме автомобила. Мы приехали оттуда, где написано «Стоп». Дойдохме от там, където пише «Стоп». Стигнахме до тук и паркирахме колата. И тук има два пътя. Единият наляво, другият надясно. По-ниският е към гробищата. Все още ни е рано да отидем там, така че ще тръгнем по-нагоре. Да. Планината Чепан се простира от запад на изток с дължина около 20 км и широчина до километри и половина. На север и запад тя има скръмни склонове, из които се спускат към Годеч и Борелската долина, а на юг се спуска към Софийската долина. На изток, в района на селото Бучин проход, тя се съединява с Малка планина, която е част от веригата на Балканските гори. Най-високата точка на планината, Петровския кръст, точна височина 1205,6 метра, се разполага в западната част на планината, примерно на 3 км от северо-исток от града Драгоман и изглежда като отвесна стена зад Драгоманското блато. Планината се състои от трясови и юрски породи с тесен хребет и остри склонове с типично карстови форми. Напълно безводна планина. Ландшафтът е оскъден с рядка растителност и тревни образования. Наша дорога немножко пошла вниз. Пътят ни тръгна малко надолу. Очудих се дали вървим по верния път. Отворих картата и погледнах. Да, вървим правилно. Следователно пътят до този връх понякога тръгва надолу. Това е около 1/3 от пътя, т.е. имаме още 2 пъти по толкова. И вървим вече, между другото, около 40 минути. Еще немного пути и мы добрались до вот таких вот лавочек. Още малко път и стигнахме до тези пейчици. Пътят ни към върха продължава. И тук се открива панорамна гледка към град Драгоман. Вот вам еще кадры города Драгоман. Ето още малко кадри от гледката към Драгоман. Сега наистина се качихме на високо. Долу се виждат водите на блатото и почти сме стигнали върха, където тук има Параклис, към който сега ще подходим. Тоест вървим около час и 15, час и 20. Общо взето час и половина ни отне да стигнем тук. Мы сюда добрались. Тук са се водили ожесточени битки по време на сръбско-българската война от 1885 година. На 5 ноември сръбското командване взима решение да започне настъпление срещу българската армия в района на град Сливница, но българската армия принуждава противника да се върне на изходна позиция. Към обяд склоновете на планината били изчистени от сръбски войници. На следващия ден боя се възобновил с особена жестокост. Въпреки това, че противника е бил отблъснат, към края на деня българите най-накрая са укрепили на планината Чепан. Ну это мы почти поднялись на вершину, тут църквушка. Почти стигнахме върха, тук до Параклис. Тук направихме си почивка банкет, но за жалост нямаме барбекю с нас. В момента снимам на телефона си. След това ще се качим горе, ще пуснем дрона и ще извадя камерата. Връх Петров кръст. Петров кръст е върхът, който се намира на планината Чепан.
Този връх още наричат Голям Чепан, а редом до него се намира още един връх, Малък Чепан. Вот это та самая вершина, 1206 метров. Това е върхът с надморска височина 1206 метра. Този кръст тук се намира от преди царството. Тези камъни тук са поставени неотдавна, доколкото разбирам. Стигнахме най-накрая и докато вървяхме, спирахме, говорихме, почивахме, пихме вода, пък аз съм с наднормено тегло, така че пътя ни отне 1 час и 40-45 минути общо взето. Но като цяло, двама възрастни човека могат да стигнат до тук за малко над 1 час път, ако не се занимават с глупости, а вървят и не спират. От тук се открива страхотна гледка. В онази посока е град Драгоман, а от тук се вижда Драгоманското блато. А ако погледнем посока пред мен, натам зад онези върхове, вече е Сърбия фактически. А это видна Стара планина, Балкан. А това се вижда Балканът, Стара планина, планинска верига, която разделя България на 2 части. И Витоша, ето я и Витоша натам. Вот это сама вершина, 1206 метров над уровнем моря. Това е върхът, 1206 метра над морска височина. Това е българското знаме, което са го притиснали с камъни, защото ето там малко по-надолу към Параклиса има счупен пилон за знамето. Това е старият Петров кръст. А това е пейката, на мястото на която обичал да си почива цар Борис III. А у Саши почему-то не работает дрон. А Сашо май има проблеми с дрона, така че полети днес май няма да има повече. Важното е, че стигнахме до тук и видяхме тази страхотна гледка. Довольно таки красиво. В епохата на късния железен век на южния склон на планината са действали тракийски скални светилища, които са били посветени на култа на бог Сабазия или Дионис, които продължават своето съществуване и в античността, когато във 2 век преди новата ера за храма, който е бил посветен на същото божество, а е било построено архитектурно съоръжение. В ранното средновековие тук е бил построен Петропавловския манастир. Този християнски манастир е бил разрушен в късното средновековие, когато Търновското царство паднало под властта на Османската империя. По-късно християнско население е издигнало кръст, който се е съхранил до наши дни, а в края на 19 век църквата Свети Петър и Павел е била построена върху фундамента на древния храм. Съвременният Параклис, който е построен, се намира върху основата на стария храм, а разхвърлените камъни наоколо, това са руините както на древния манастир, така и на старата църква. А чё храм закрыт? Тут куча бабла. А защо храма е затворен? Тук има купчина пари, трябват ли ви? Но като цяло е интересно, че на върха построиха Параклисче. Довольно новая. Църквушку построили. Вижда се, че постройката е нова. Построена е през последните 10 години, защото виждаме, че са положени плочки наскоро и други работи. Съществува легенда за това, защо върхът носи името Петров кръст. 1842 година турски грабители вличат от Драгоман местния търговец Петър. Целта на отвличането било искане за откуп, качват го на върха на планината, за да го заплашат. Обаче, когато виждат приближаващи се турски отряд, те го убиват и бягат, но не успяват да се спасят. Тъй като този Петър се е ползвал с голямо уважение на съселените, те решават да кръстят върха на планината за негово име и да сложат каменен кръст. То есть это просуществовало с 2018 года. 5 лет всего. Това просъществува само 5 години. Това е счупеният пилон за знамето. Ето го Параклисчето долу, а ето и самото знаме. Неравнодушные болгары хотя бы положили камни, чтобы... Вижовни българи положили върху него камъни, за да не бъде отнесено от вятъра. Това е много правилно. Конечно, хотелось бы, чтобы его восстановили. И сделали его покрепче. Би било добре да се възстанови пилонът и да бъде той направен по-здрав. Защото излиза, че за 5 години под въздействието на природата, вятъра, дъжда, сняга, температурата, пилонът се счупи. Толкова качествено го направиха. Излиза, че само да отбият номера, за съжаление. А вот отсюда, вон как раз внизу видны болота. А от тук се вижда блатото. Ето го. И дори, там се вижда малко летище. Предполагам, че е изоставено летище за селскостопанската авиация, която се е занимавала с оросяването на полета наоколо и други дейности. Занимались орошением полей.
Ето как изглеждаше Петрофъх преди да се счупи пилонът и да падне знамето. Видеото е заснето лятото на 2022 година. 4 години издържа пилона. Стискахме му палци за 5, но уви, той не можа. Вот, чем я хуже царя? Ведь царь-то... С какво съм по-лош от царя? Защото царят вече е история, а пък аз съм си тук и сега. Защо реших да спомена царя? Ами просто имаше табелка с информация, че това е любимата пейчица на цар Борис III. Да, ето, седнах на табелката. На това място цар Борис III е обичал да си почива признателната България. Табличка нова е. Относително... Табелката е нова, изглежда добре и е направена здраво. Наверное, ей меньше, чем 5 лет. Сигурно не е навършила 5 години още. Свежачок. Свежарка. А отсюда вид на болото. Гледката е към блатото. Следователно царят се е радвал на гледката на блата, защото летището го е нямало по това време, вероятно. Удивително, че през цялото време, докато се качвахме нагоре, не видяхме нито един човек. Освен в основата на планината, преди да спреме колата, имахме малка среща с патрулка и полицаи, но когато разбраха, че сме туристи и искаме да се качиме на върха, сами ни показаха пътя нагоре и дори не искаха да ни проверяват документите. А вече, когато се качихме отгоре, видяхме, че небето бръзди парапланер, а също така се появи и джип на местния горски, който не знаем защо се качи след нас на върха на планината. Обаче не прояви интерес. Може би го интересуваше парапланериста. Ого, у нас тут сегодня вообще аншлаг. Еха, днес тук явно е голям купон. Качват се хора с джипове, за разлика от нас, които сме ниски и не можахме с нашата кола. Да не е горския. Какво ли си е помислил за нас? Какви сме? Що дирим по баирите? Прикольно, не в кадре. Два летательных аппарата. Один вон дальний, и вот совсем ближний. О! Всяко хубаво нещо има своя край и така нашата хубава разходка, би не най-успешната от гледна точка на това, че имахме проблеми с техниката и не успяхме да снимаме всичко, ни се отрази добре. Този ден аз минах повече от 19 000 крачки, което приблизително се равнява на 13 км. На всички ви препоръчвам да ходите пеша, а също така по планини е доста полезно и интересно. Это мы точно на правильном пути? Но мы идем все... Чудя се дали сме на прав път. Вървиме от доста време все надолу и надолу. Наверху в един момент стало холодно, я накинул. Надуха ни горе силно, но тук е по-добре. Сега часът е 17:36. Също така проверих възможностите на новата си камера и да ви кажа, останах повече от доволен. По принцип за този връх казахме всичко, така че решихме да се прибираме вкъщи. А вие задължително се абонирайте на канала на Алекс и чукнете камбанката, за да не изпуснете бъдещите клипове. И също така се абонирайте и на моя канал. Всички линкове ще са в описанието на клипа. И до нови срещи!